секунда. Заповядайте. Добър ден. Честита Коледа. Весели празници. Имаме още едно обещание към за годината. Не сме си изпълнили, да си го изпълним и него. Затова ще минеме по първа точка. Като първа точка, точка 10-та. Проект на постановление за одобряване на промени в бюджета на Министерството на вещта и спорта за 2018 година във връзка с увеличение капитал на търговско дружество. Кралев да каже две думи. Уважаеми господин премьер, уважаеми колеги, с проекта на постановление се одобряват промени по бюджета на Министерството на младежта и спорта за 2018 година за допълнителни плащания в частта на финансирането на бюджетното салдо за сметка на централния бюджет в размер на 1 500 000 лева за увеличаването на капитал на национална спортна база ЕЕД. С проекта за решение се предлага увеличение на капитал на национална спортна база ЕЕД с парична вноска от 1 500 000 за сметка на централния бюджет. Увеличението на капитал ще се извърши чрез издаването на нови акции. С предоставянето на средства ще бъде изградено разширение на зала за художествена гимнастика на стадион Раковски, там където се намира Националния център по художествена гимнастика. Младен трябваше да даде един декар от вътрешно министерство. Дали сте го? Добре. За да се разшири, трябва да се вземе от такъв живота. Така че това трябваше да направи. Еми, позволете ми само да ви благодаря, да изкажа огромна благодарност за всичко, което правите за художествената гимнастика в последните години, както и уважаеми господа министри и правителство. Много съм развълнувана, защото ние мечтаем за такова нещо. Ще построите един дом на художествената гимнастика, в който вярваме, че художествената гимнастика години напред ще остане един от най-успелите спортове, които да ви радва и да ви носи гордост. Благодаря ви от сърце от името на всички. Много бяхме обещали, така да си го изпълним. Това е златна топка с топки с тъмна страничка, златна книга с световните шампионки. Това е за вашата витрина. Това също е за вашата витрина. Това е вашия календар и нашия поздравител на Брест. Наистина благодарим от цялото си сърце и се надяваме, че няма да ви разочароваме и ще продължим да бъдем най-успешния спорт. Благодарим ви. Дай на гора, от един календар да се сръжи от канцеларията. Добре, благодарим ви. Още веднъж всичко да ви е успешно и през новата година. Благодаря ви и на вас, колеги, за подкрепата. Но трябва да си изпълняваме ангажиментите. Иначе всички обичат да се снимат много, а като трябва да се построи зала, като трябва да се върши работа, малко мераклии се явяват.